Европейските акции са на зелена територия днес. Да чуем обобщението от Йоан Потс от Bloomberg News. Здравейте, Йоан, какви са последните новини? Положителна сесия в Европа в края на годината. Обемите са ниски днес, като Евросток с 50 е с активност на половина от обичайната. Повечето основни пазари са с леко повишение, като италианският FTSE MIB е един от най-добре представящите се с повишение от 0,3%. Преди отварянето на Уолл Стрийт фючерсите са на зелено. Акциите на развиващите се пазари се покачват и са на най-високите си нива от 2007 година. По отношение на коронавирус, откритият в COVID вариант в Великобритания, вече е в Съединените щати, в щата Колорадо. Второ огнище на инфекция беше открито и в Сидни. В края на една волатилна година рисковите активи, като акции, корпоративни облигации и биткоин са на рекордни нива. Инвеститорите се опитват да оценят влиянието на пандемията и на разпространението на ваксините. MSCI World Index на акциите се покачи с 14%. На валутния пазар индексът за долара се понижи до най-ниското си ниво от април 2018, а еврото междувременно достигна най-високото си ниво от 2018 спрямо долара. Очаква се лирата да се покачи. Йоан, Великобритания стана първата държава, одобрила приложението на нова ваксина. Втора ваксина срещу COVID беше разрешена за използване в Великобритания. Страната беше първата, която одобри ваксината на Pfizer, а сега с тази нова ваксина на AstraZeneca и Университета в Оксфорд. Ваксината предизвика допълнителни лен контрол заради разминаване в клиничните изпитания. Предимството на тази ваксина, че тя е стабилна при температура на обикновен хладилник и не изисква цялото дълбоко замразяване, от което има нужда ваксината на Pfizer. Великобритания е купила 100 милиона дози. Това е всичко от мен за тази година. Ще се видим през 2021. Благодаря за информацията. Това беше Йоан Потс от Bloomberg в Лондон с информация за търговията на европейските пазари.